Има ли Бърборко в теб? Нека проверим. В този момент, чуваш ли глас в главата си, който коментира точно това видео? Може би казва, това е интересно или странно. Дали аз имам Бърборко? Пак ли видеа? Трябваше да направя нещо друго. Този глас, който оценява, пита, анализира, това е Бърборкото. Разковничето е: ти не си този, който говори. Ти си този, който чува всичко това. В момента, в който забележиш Бърборкото, получаваш голяма възможност да излезеш от шума и да се върнеш в себе си. Да, просто е. Не е лесно, но е просто. Така че следващият път, когато изгубиш спокойствието си, попитай се: има ли Бърборко в мен този момент? Ако отговорът е да, усмихни се. Хващаш го в действие и така му прекъсваш царуването. Защото истинският ти аз не разказва истории. Няма нужда от тях. Той е прекалено заед да живее.